Малко чаша вода, моля, свежо пресовано чалче. Ако киха малко чай с мед, опчели, нещо, което можеш да вариш. Ще ти донеса чая. И докато си почивам малко, има мъничко малко капришче. Малко масло от треска за гърдите ми и сипано в кристална бутилка. Кристална бутилка? Боже мой, аз съм мухля, защото имам страх от круп. Имам нужда от тиквена супа и шалве, направени от синия. Каза синия, т.е. коприна или нещо лъскаво този. От тогава ще ми трябва топло мляко и сладкел с биня. Тъй като стомаха ми е кохин и дава ми колени болки. Нещо успокояващо, нещо вкусно, гарнирано с тювка. Добънчи парче, домашна ръж, купче, чак до високо. Сервира се с парче сладък шпай, повече бутилек трябва още. Нещо друго? Ще бъда благодарен за твоята благотворителност до самия край. Защото чух, че нежността е това, което даваш на приятел. Нежност, не е ли така, приятелко? Да, но кой готов за големия реприз? Бих искал тази чаша, да, моля, някой заклинание да излекува болест. Фирма за сироп за кихане и свеж букет от рози. Малко таблетки за да отолет моя хрип, докато кихам. Перука да ме пази от вятъра, тела за пръстите ми на краката. Вземи писети от куфара, сега месаж на бузи в колене. Купа граха, още сирене, прегризка с пекинис. Пеята си ме уиски, казана и си кихтъл, на пет и още от тях. И само защото поръчах, увери се, че пия правилно количество, течност и ден и нощ. Иска ми се да може, иска ми се да има само едно малко нещо. Моля те, накрая ми донеси онази малка чаша вода.